без тебе. Само мога да кажа едно благодаря на Мирослав Ильич за това, че направихме този дует и избрал да бъде с мен, защото той има много предложения през годините, но е решил да го направи с мен. Така че, скъпи приятели, радвам се, че бяхме тук заедно на този 11-ти международен фестивал. И аз бях част от него, за което благодаря на Милена за поканата, на община Несебър.